Здравейте, приятели, аз съм Джеймс и добре дошли, хора, в едно ново видео. В това видео, хора, ще ви представя топ 10 футболисти за всички времена, или иначе казано топ 10 легенди. Така, има много легенди, хора, които не са включил, но това е лично моя класация и моля, не ме хейтете заради това, кои съм включил и кои не. Станете се удобно и ви пожелавам приятно гледане. На 10-то място съм сложил Ерик Кантона. Ерик Кантона е бивш френски футболист, роден 1966 година и легенда на английския грант Манчестър Юнайтед. През 2000 година е избран за играч на столетието, а през 2003 е обявен за най-добър играч в английската висша лига. Играл е с 7 номер и позиция нападател. Известен е със своята агресия, но също и със своят завършващ удар и контрол над топката. И така, хора, на 9-то място съм сложил Ван дер Сар. Едуин Ван дер Сар е бивш холандски вратар. Легендата на Манчестър Юнайтед е роден 1970 година в Ворхал от Холандия. С екипът на червените дяволи холандецът печели купата на Шампионска лига през 2008 и 4 пъти титлата на Англия. Освен Манчестър Юнайтед, Ван дер Сар е играл и в Аякс, Ювентус и Фулъм. На 8-о място съм сложил Лотър Матеус. Лотър Матеус е роден през 1961 година и е един от най-успешните германски футболисти за всички времена. Той има 150 мача и 23 гола с националния отбор и 302 мача и 85 гола с фанилката на Байерн Мюнхен. След приключване на кариерата си, Лотър Матеус е треньор на много отбори, като един от тях е националният на България през 2010-2011 година. И така, седмата позиция се заема от Карлес Пуйол. Карлес Пуйол е роден през 1978 година. Той е бивш играч на Барселона и на испанския национален отбор. Пуйол има общо 581 мача в своята кариера, което го прави един от най-големите легенди, както и на Барселона, така и на футбола. Печелил е 3 пъти Шампионска лига и през 2004 е избран за капитан на Барселона след оттеглянето на Луис Енрике. И така, 6-то място в моята класация заема Роналдиньо. Роналдиньо е роден през 1980 година в Бразилия. През кариерата си играе като атакуващ полузащитник и бива избран за футболист на годината през 2003, 2004 и 2005. Играл е в много отбори, но най-много се задържа в Барселона. Роналдиньо има 537 мача и 200 гола в своята кариера. През 2005 година става носител на златна топка. И така, хора, вече отиваме към топ 5. На 5-то място съм сложил бившия капитан на Милан Паоло Малдини. Паоло Малдини е бивш италиански футболист. Позицията му на терена е централен защитник и рядко ляв бек. Считан е за един от най-добрите защитници в историята на футбола. След оттеглянето му, фланелката с номер 3 бива спряна от употреба в чест на италианската легенда. Паоло Малдини има 902 официални матча с фланелката на Милан и е печелил 5 пъти Шампионска лига. Четвъртото място се заема от Оливър Кан. Оливър Кан е печелил 8 пъти Бундеслигата, 6 пъти Купата на Германия, Купата на УЕФА, Шампионска лига и Интерконтиненталната купа. Избиран е 4 поредни години за най-добър вратар в Европа и 3 години за най-добър вратар в света. На Мондиал през 2002 година става първият единствен вратар, който печели златната топка за най-добър играч на Мондиал. Трето място, хора, съм поставил Роналдо Назарио, по-известен като Феномена. Той е бивш бразилски нападател и легендата на Реал Мадрид. През своята кариера има 441 изиграни мача и 309 гола. 2 пъти печели златна топка и веднъж златна обувка. Печелил е награда за футболист на годината от FIFA. През 2010 година е избран за играч на десетилетието. И ето, че дойдем време за второто място. Второто място се заема от Кайзера Франц Бекенбауер. Кайзера без съмнение е най-великият защитник в историята. Наричат го така заради елегантния му стил на игра и лидерски умения. Бекенбауер има 675 мача и рекордните за централен защитник 97 гола.
Легендата на Байерн Мюнхен е двукратен носител на златна топка. Освен като футболист, Кайзера има 5 титли като треньор. И ето, че стигнахме до първо място. На първо място съм сложил Пеле. Едсън Аранчес до Насименто, по-известен като Пеле, е роден 1940 година и определен като най-добрият футболист за всички времена. Играе 20 години в бразилския клуб Сантош, след това 3 сезона прекарва в Ню Йорк. Става трикратен световен шампион с отбора на Бразилия. Пеле има 786 мача в своята кариера и 727 гола. През 2000 година FIFA определя Пеле като номер 1 на 20 век. И така, хора, надявам се днешната ми класация ви е харесала. Ако е така, дайте лайк и се абонирайте за още такива видеа. Аз бях Джеймс и чао, чао!